Вицепремиерът и министър на вътрешните работи Цветан Цветанов забърка почти половин тон юнашки кебаб за гостите на фолклорният фестивал в село Жеравна. Рецептата включва 150 кг мръвка, 180 кг гъби, 80 кг стар лук, 40 връзки пресен лук, 1 кг стар чесън, 15 кг моркови, 5 литра олио, 5 кг масло и 10 литра червено вино. Гозбата къкри с непрекъснато бъркане 7 часа на жив огън. Това не било трудно. Успокояваше се сам вътрешният министър, докато въртеше голямата дървена лъжица в калайдисаната тава с диаметър 2 метра и бършише под край огнището. За втора поредна година вътрешният министър реши да влезе в машината на времето, която изпраща съвременният човек един век назад в миналото. Фестивалът на фолклорната носия се проведе за пети път в местността Добромерица, край село Жеравна, община Котел. Тече през първата събота и неделя след Голяма Богородица, а организаторите от ансамбъл Българе поставят безпрекословно изискване всички участници и гости да са облечени с народни селски или градски носии от началото на 20 век. Не се допускат фотоапарати, телефони и въобще предмети от съвременната цивилизация. Чевермета, кайвевче звена пясък, питки на жар, нестинарски танци, пехливански хватки, кукери, кабагайди, зурни, тракийски оркестри и танцори бяха част от багрите и аромата на Жеравна в дните на фестивала. Цветан Цветанов и съпругата му Десислава се появиха хванати за ръка и с носиите, които им подариха миналата година. Тогава вице-премиерът каза, че се вижда в такъв вид за първи път и се чувства отлично. С еднакви везани ризи пристъпяха и момчетата от охраната му. Предишният път Цветанови дойдоха само с голямата си дъщеря Гергана, а това лято, като кака си народна носия облече и 9-годишната Василена. До година ще дойдем и с третата София, обеща главата на семейството. А майтъпчи подхвърляха, че по договор с кметство Жеравна фестивалът ще се провежда тук още 25 години, така че Цветанови ще имат възможност да доведат тук зетювете и внуците си. С нови 200 лева, а не с пари от миналия век, Цветан Цветанов дари младоженци от Смолян, които се врекоха във вярност с автентичен фолклорен обичай. Уважаеми зрители, следете информационните емисии на Котел Нюс и вижте разширени репортажи, отразяващи фолклорният фестивал на носията Жеравна 2012. Емоцията е да съхраним традициите от миналото и да се върнем в рамките на няколко часа с 150 години назад. Тази година сме довели вече средната дъщеря. Надявам се, че до година ще доведем и най-малката дъщеря и ще бъдем в пълен комплект цялото семейство. Искаме просто да се потопиме в това изживяване, което се нарича българския фолклор и връщайки се 150 години назад. Разбрахме, че ще кумувате утре на сватба. Какво сте подготвили за младоженците? Това е изненада. Така че утре ще се разбере. Сега, ако го кажем, то няма да изненада. Добре, и последно, какво ще пожелаете на онези, които все още се колебаят дали да бъдат на Жеравна всяка година през август? Всяка година се увеличават желаещите и тези, които идват на Жеравна. Убеден съм, че с всяка една година ще се утвърждава този фестивал и ще има все повече и повече желаещи, които ще идват тук и ще водим всичките ние децата си действително да съхраним тези хубави български традиции. Емоцията е прекрасна. Това е едно връщане към миналото с една носталгия, с едно хубаво чувство. Каква носия избрахте тази година? Добруджанска, тя ми е от миналата, тя се е моя собствена. А вие оттам ли сте? Не. Аз съм от Софийско, но тази по-ми харесва. Да питаме госпожицата. Уютно ли се чувстваш в тези дрехи? Да, много. Защо?
Удобно ми е. Какво ти дава тази емоция да бъдеш тук? Не знам, хора. Обичаш ли фолклорните танци, песните? Да, Кои ти харесват не знам. Сега ще видим. Елени, Но иначе играе много добре. играе. Кое хоро играеш най-добре? Всички? Всички? А най-добре? Ученица? Да. Добре. Господин Цветанов, един въпрос само. На това българско място може ли да гарантирате, че за в бъдеще няма да се получат подобни скандали, свързани с Комисията за защита от дискриминация и конкретно случая Ботев и Левски? Точно на това българско място днес. Ще бъде ли потърсена отговорност на тези, които подпалиха такъв скандал? Аз смятам, че комисията излезе с определени становища и не бих искал в днешния ден да говорим за конфликт и за противопоставяне. Смятам, че днешния ден и този фестивал трябва всички да се обединяваме и всички да бъдем заедно. Благодаря ви. Скъпи приятели, нека да съхраним тази хубава традиция, която започна от Христо, от Ян, от Елена, от Стефан. И нека всички да се потопим в миналото, връщайки се 100 години назад. Нека да съхраним тези традиции, бъдете живи и здрави и нека да прекараме прекрасно предстоящите дни. Благодаря ви. Искам да ви призова, нека тези 3 дни всички да бъдем усмихнати, да имаме невероятно настроение, да бъдем щастливи. Аз ви казвам, тук за лошо настроение ги биеме тия, дето са начумерени, да знаете. Затова искам невероятно настроение. Искам наистина да изживеем този скок назад във времето. С този мой призив искам официално да открия 5-тия пореден юбилеен фестивал на фолклорната носия Жеравна 2012.